Според едно предание, заедно с Прокопий измъчвали 20 девойки, новопокръстени християнки. Светецът им дал кораж и вяра. Сватбата им с Божият син била висш дар, отреден не за всяка девойка, а само за избрани. От тогава при венчавките в църква се споменава и името на светеца. По подобие на свети Харалампий, Прокопий е лекувал с мед и пчелни продукти. Затова е и почитан от пчеларите. Връзката между летния и зимния ни светия, свети Харалампий, че на свети Прокопий би трябвало за пръв път да се отрежат пити с мед. Като се отрежат тези пити, част от тях се запазват и се освещават, раздават се и на днешния ден, и на свети Харалампий. За здраве на пчеларите, за плодородие. Този първи мед има магически свойства. С него се лекуват всякакви болести. Затова трябва да се скъта на сигурно място и да се пази през цялата година. Ако децата се разболеят от гърло или в случай, че някой е тежко охапан от насекоми. С този мед се мажат питите в чест на баба Шарка, а също и челата на децата, момите и невестите, за да не хващат уроки. На днешния ден подрязахме първо питите от кошерите на Григор Григоров, потомствен пчелар, редом с който се трудят както синът му, така и внукът му. Още когато бях 6-ти клас, даже не 6-ти, а 5-ти, намерих, аз съм от село Изворово, намерих в една киселица един рой. Киселица, ябълка такава, кисела. Дива ябълка. Намерих, баща ми я извади, после той се амбицира, намери още 2 на друго място и станаха 3. 3 тръвни направихме. Когато той ги е гледал вечерно време обикновено, аз съм бил винаги там. Така Григор пораства и усвоява тънкостите на пчеларството, а през 1980 година решава да се отдели и сам да създаде пчелин. Баща ми даде 80-та година 2 кошера. И почнах сам. Дойдох тук в Стража и от 80-та година насетне към 2000 година ги имах тези 90 кошера. На този ден не се работи, за да не изрови облак полето. Жените пазят празника, за да им държат децата и да растат живи и здрави. Обредните хлябове са 2 – боговица и светец, за свети Прокопий. Задължително на трапезата се слага и прикадява мед. Питки прави жената, с мед си ги намазваме, си хапваме. От април до октомври един пчелар с около 100 кошера е ужилен средно от 1000 пчели. Като приключи сезона в първия четвъртък на ноември, всички се събират и започва пчеларската учебна година. Майсторите с повече опит споделят знания и умения, дори с начинаещи, спазвайки вероюто, което никога не пренебрегват. Винаги заедно, в помощ на всички.